Вчера част от България пак се видя каква е. Не каква си мисли, че е. И картинката беше отвратителна, приятели. ГЕРБ и ДПС се хвърлиха да пазят властта си, като гладни кучета, на които им бъркат в паничката. Не държавата пазят си банкнотите, схемите и столовете. И пак успяха да съберат пред себе си групичка статисти, които наричат протест. Дойдохме тук и ние. Не знаем, и ние не да знаем. Що сте тук тази вечер? Ами, минаваме просто така и видяме, че има навалица и сме дошли и ние. Искаме работа, а не протести да има други, да гласуваме, такива неща. Искаме работа. Народа от селата искат работа. Смятаме, че народа ще помогне и тия ще ги упропастим, направо ще ги изолираме. Еврото да влезе в България. Искаме си българските пари. Защото не разбираме еврото. Искаме си българските пари. По улиците някакви хора, изгубени като туристи без GPS, всеки дошъл по своята глупава причина. Един вика за свобода, втори не знае за какво е там, трети просто иска да се снима, а четвърти е дошъл заради 50 лева, които му вързаха като кучешка каишка на врата. И това да бъде наречено опозиция, стига. Ние не знаме, не знаме какво е това евро. Протеста е да си бъде българския лев, а не евро. И това да бъде наречено опозиция, стига циркове. Тия събрани масово мозъчни клетки, дето общо ако ги преброиш, получаваш двуцифрено число. Човек ги гледа и не знае да плаче ли, да се смее ли, хора, които викат срещу нещо, което не разбират. Протестиращи, дето утре ще защитават точно това, срещу което днес викат. Сценариста на българската простотия, майсторът на мръсната игра, човекът, който само щраква с пръсти и народа изкача на улицата като дресирани маймуни. И после се чудим защо сме на това дъно. Вижте се, бе. Вижте как се продавате. 50 лева за това да се правите на борци за справедливост. 50 лева за да викаш нещо, което не вярваш. 50 лева за да изглеждаш като жалък, ефтин статист. В игра на хора, които те използват и после те хвърлят в кофата. Ти не си протестираш, бе. Ти си жив реквизит, ти си декор, преносим фон. И най-голямата трагедия е, че това не са изключения. Това е българския стандарт. Народ, който се продава ефтино и после се прави на обиден. Народ, който иска промяна, но само ако му я платят. Народ, който вместо мозък има копчета. Натискат едното, излиза на улицата. Натискат другото и се прибира. И ако някой от тия платени мишоци гледат това, да, точно за теб говоря. Ти, дето не знаеш защо си бил там на протеста, но много добре знаеш къде са сложени 50 лева. Ти, дето се мислиш за смел, но истината е, че си просто ефтин инструмент на хора, които през живота си не са си позволили да бъдат толкова долнопробни. Държавата с главно Д идва и ще да пометем. Ако те хване срам, браво! Има шанс. Ако не, значи си точно това, което подозираме. Загубена кауза. България не пада от Пеевски. Пеевски не е виновен. Той си гледа играта. България пада заради хора, които са готови да се продадат на първия, който размаха пачка. Пада, защото вместо да си искаме бъдещето, искаме дребни парички. Пада, защото вместо да се изправим, коленичим за 50 лева. Тъжно? Не. Срамно, гнусно и абсолютно заслужено. И сега, ако още си тук и усещаш, че това, което казвам е истина, натисни абонамента. Точно такива гласове като моя и твоя трябва да са повече, не по-малко. Подкрепи канала, защото тук нямам спонсори, няма партии, няма задкулисие. Има само една цел. Истината да се казва както е. Без маска, без боязън, без цена. Абонирай се, нека сме повече. Нека не позволяваме на лъжата да крещи по-силно от истината. So stressful, let it roll.